следващите минути ще творим. Наш гост е една дама, която ще ви представим като спедитор, но тя не се ограничава с това определение и с тази професия. Силвия Войнова е при нас. Здравейте и добре дошли. Здравейте, приятно ми. Много красиви неща ни показвате тук. Благодаря. Всъщност, за нашите зрители, нека да обясним извън спедицията с какво друго се занимавате. Извън спедицията, преди 5-6 години започнах да шия гоблени и след това реших да започна да плета мънички аксесуари за малки пораснали дами. И от това ми хоби излезнаха ето тези красоти, шнолки за малки и пораснали дами, както казах. Също така и брошки, пръстенчета и много други работи, които просто нямаш как да донеса, да ви ги представя. Как от спедицията се стигна до това? Ами и спедицията като спедиция всъщност е много скучна за работа, свързана с документи. Просто трябваше нещо извън тази скучнотия да се прави и изведнъж ми хрумна, че мога да се занимавам и с някакво хоби. Започнах първо да шия гоблени, защото моите роднини и леля ми шия гоблени. След това реших, че трябва да е нещо, което да краси ежедневно хората. И така се научих да плета. Въобще не можех да плета. Научих се и оттам започнах да ги правя тези неща. Продавате ли ги някъде и изкарвате ли пари от това? Ами, по-скоро е като хоби. Да, продавам ги, но по арт базари. Събота, неделя в София се организират доста такива мероприятия. И основно по арт базари се продават. Силно казвам да може от това да се изкарат много пари. Поне за сега надявам се в бъдеще да може и да оставя спедицията в миналото и да се занимавам само с това. Какви са вашите клиенти? Предимно малки дами или и по-арт настроени, по-големи дами? Ами, основно са така доста арт настроени хора идват по тези базари. Аз за шнолките си мислех, че основните ми клиенти ще са мъничките момиченца, но се оказа, че и доста млади дами ги харесват и си ги купуват. За брошките основно дами млади, на средна възраст, ги харесват и купуват. Има ли някакви специфични моменти, в които започвате да се занимавате? Трябва ли да имате вдъхновение, за да творите? Или просто си имате всеки божи ден някакво отделено време, в което си изработвате аксесуарите? Ами, в общи линии, когато ми предстои участие в базар, гледам да отделя повече време, за да мога да понаправя някои неща. Обикновено по час, два, три, зависимост от свободното ми време през деня, отделям за хобито ми. Разтоварваме, успокояваме. Колко време, например, отнема направата на някой пръстен? Ами за този пръстен, примерно, половин час, 40 минути ще отнеме да се направим. Той се изплита с инжирче, което се навива за шива и след това се залепя за основата. И вече според това колко е голям пръстен, на който правим, вече отнема повече, по-малко време. Тези определено са за около половин час, защото са по-мънички. Кое е най-сложното? Силно казано да са сложни. То е въпрос на рутина. В началото всичко ми беше много сложно. Аз дали мога да се пробвам да направим нещо? Дали ни носите някакви да, неща? Аз нося, да, нося, но... Може ли всеки вкъщи да си... Избродира, правилно, правилен ли е епитета бродирам? Тези неща да се изплетат по-скоро. Да, бродери нямаше как да донеса, защото са просто много по-обемисти. Нямаше как да донеса. Ами, аз ще ви покажа, стига да знаете основните... Нищо не знам. Тогава ще стане доста сложно за показване. Добре, да, аз мога да гледам, вие да. Ще ми разказвате как, да. какво можем да направим сега. Може да направим, примерно, едно такова цветенце, ако искате. Добре. То ще стане бързичко. Прави се един синджир, с зависимост колко голямо искате да е цветенцето, примерно с 20-30 бримки.
Ето, сега се притесних, си изпуснах бримката. А вас кой ви е учил? Казахте, че Леля ви също се занимава с гоблени. Тя шие гоблени и те са ми показвали за гоблените, а пък за плетенето на една кука в интерес на истината се навих самичка, купих си учебник. Книга. Учебник става ли? Да, той си е учебна книга, в която се показват основните бодове. И оттам започнах. Затова казвам, че в началото на мен също всичко ми се струваше адски трудно, непознато. Въобще не знаех за какво става въпрос. Сега вече нещата не седат точно така. Освен розичките, пръстените, които виждаме, какво друго може да бъде направено с прежда? С тази тънката прежда страшно много неща. В смисъл, мен ми харесва да плета аксесуари. Но могат да се изплетат и блузи, могат да се изплетат жилетки, дрешки, много, страшно много неща могат да се изплетат. Имате ли клиентки, които си поръчват нещо по-специално, нещо, което се е зародило в главата им и молят вас да го реализирате като проект? По принцип има клиенти, които виждат нещата по по-различен начин, обясняват какво искат, поръчват се, правиме ги както пожелаят те. Няма абсолютно никакъв проблем да направим каквото иска клиента. А нещо по-голямо представяте ли си да направите? Някакво пано, да речем? Да ви кажа честно, предпочитам по-маничките неща. Не за друго, защото истината е, че за по-голямите проекти трябва повече време. А на мен времето ми е ограничено. Ходя все пак на работа. Имам син на 6 години и половина и на него трябва да му обръща внимание и в дадени моменти времето... Той изявява ли интерес да помага, докато вие се занимавате с направата? Да, въпреки че е момче, му е много интересно. Иска да шие. Непрекъснато се рови с кутията с маниста, защото вкъщи е зарито с всякакви неща. Маниста, в кутии, прежди и така нататък. И той непрекъснато се рови, непрекъснато нанизва разни маниста на синджирчета, прави гривнички, прави герданчета, които му подарява след това. Вие сте една арт натура, така както ви наблюдавам, с безкрайна любов правите това, което виждаме и тук. Някакви други таланти имате ли? Не. Не мога поне, да повярвам. Поне за сега. Рисувам малко, но всъщност това остана една така моя неосъществена мечта, рисуването. Като малка много исках да стана художник, но след това така се стекоха обстоятелствата, че това остана на заден план. И в общи линии, така, пак ще кажа, остана си една неосъществена мечта. От време на време сега вкъщи съм си купила четки, бои, има, но са в една кутия прибрани дълбоко и не се използват. Може би някой ден, като ми дойде пак вдъхновението и решат това да правя, може би да започна и да рисувам, но други таланти за сега. Казахте, че продавате аксесуарите основно по базари. Да. Предстои ли ви някой базар наскоро, за който подготвяте аксесуари? Сега в събота зад Народната библиотека се организира Swing Party. Там се правят и арт базари, заедно с Swing Party-то. Много е забавно. Какво друго се предлага на тези арт базари? Там има много творци. Страшно много. Предлагат се декупажи, тази техника с салфетките, които се лепат върху различни кутийки, различни чинийки. Могат да се декорират кутийки за бижута, стават много красиви. Също така се предлагат много бижута, страшно много бижута от всякакви материали. Ръчно направени са всички? Е ръчно, абсолютно всичко е ръчно направено. На тези базари няма да намерите някакви китайски масови неща, няма такова нещо. Основните неща в общи линии, поне по мои наблюдения, са бижутата, които се предлагат. И за момента явно това се харесва сега, камъните. Естествените камъни, страшно много търс, вид на гривнички, във вид на колиета. Това е нещо, което младите дами много харесват.
на тези базари, обменяте ли идеи с други творци? Комбинирате ли различни техники, съответно? Ами да, обменяме идеи, да. Той е неизбежно просто да нямаш контакт с останалите. И много-много забавно се получава. Много забавно се получава. Заповядайте да видите. Много... Той е след 3 часа зад Народната библиотека. Освен базара има и парти, свинг, музика, въобще много арт, атмосфера. Вашите приятели как определят вашето хоби? Възприемат ли го? Окуражават ли ви да продължавате? О, да. В началото ми беше малко странно, че въобще започнах, нали, да се занимавам с плетене, с гоблени и всички казваха, това е бабушки работи. Това е баба ми тук плете, баба ми шие. Обаче след това, с течение на времето, като започнаха да се поусъвършенствам и да правя все по-красиви работи, започнаха да го приемат. И сега ми казват, ако мога това нещо да си го превърна в работа, ще ме подкрепят. Правите ли мартеници, например, през месец март или преди това съответно? Преди това, но в общи линии мартенички основно за подаръци на моите приятели, не за търговия. За лята пазара и има много хора, които го правят. Не ми представлява интерес. Правя ги, така, с удоволствие, за да ги подарявам. Защото пък друго е, като подариш една мартеничка ръчно направена, а друго е, нали, да я купиш от някой. И винаги гледам, ако ще купувам, да е пак мартеничка, която е направена от собственоръчно от някой човек, отколкото тези масовите китайски, които се внасят. Цветето е на финала. А след това какво го правим? Сега ще ви покажа, да. И го правим във вид на някои от тези шнолки. Ами да, може да го направим и на малка брошка. Всъщност различна е техниката на тази фибичка и на пръстена, да речем. Да, по различен начин се плетат. И двете ли са на една кука? И двете. И ми всичко плета на една кука. В интерес на истината на две куки ми е все още трудно и на обръч да плета. Пък и не полагам усилия да се науча. Може би, ако някой ден реша, в това нещо Леля ми ще ми помогне със сигурност. Тя е голям специалист. Ето сега ще ви покажа как изглежда цветенцето преди да го навием и да го зашием съответно. Само тук да си извадя ножицата. И така. И то се получава едно на такова синджирче, което съответно навиваме. Ето този край. Разгадана е тайната вече. Тайна. Силно казано, но че нещо не се получи добре навиването. Трябва ли да е тихо и да не ви... да няма никой в стаята, когато плетете? О, не. То няма сега си говорим, да ли това да попречи? Не. Няма как да стане на тишина да го правя. Пак ще кажа, защото имам дете. Да, и той непрекъснато. Ето така се получава розичката. Сега ще тази малко по-мъничка, просто защото... Да. Няма време за по-голяма. Ей, сега ще го зашива. Крайчето и се зашива. Да, зашиваме крайчето. Тук го захващаме и въобще цялата розичка отдолу ще я зашием, за да не се разпадне. Тук не е зашита. Трябва да е стабилна. А след това, ако... Всъщност фибичка ли ще направим или малка брошчица? Малка брошчица ще направим. Фибичка не, защото фибичките се лепат. Аз си купувам обикновени тик-так шнолки, които съответно пробивам, за да мога да мушна тези два края отвътре, да ги вържа, за да стане по-стабилно и след това ги лепа с силикон. Просто трябваше да донеса страшно много работи, за да мога да ви покажа фибичка. Но за брошката това е и ще я зашием, ще я прикрепим просто на една. Ето как става. И обикновено тук по едно манисто, по средата, да, както са ето тези. Да. С
слагам по едно манисто и става брошка, да. Само да намеря. Взех. Тази е малко голяма основа, но за случая ще стане. За бързата направа, да, стане идеална. Ще стане, да. За сега ще стане. Да я закрепим тук. Вкъщи ми по-манички, но просто не съобразих да взема от тях. Нищо прекрасно е. И в общи линии толкова отнема една направа на брошка. Тези големите отнемат съответно доста повече време. Те си от по-плътна прежда. Да, те са от... Има ли значение видът на преждата за големината на аксесуара, който направиш? Да, да. По-финната прежда стават по-манички неща. И няма как да се получи, примерно от тази прежда, да се получи някакво е такова голямо цвете, просто защото става много набрано. То трябва да се изплете много голям синджир, който съответно ще стане много набран. Няма да се получи този ефект. Не, че няма да се получи, просто няма да е толкова красиво. А това всъщност е памучна вълна или как точно се води? Различни са преждите. Тази, с която плета в момента, това е микрофибър с ламе в нея. А тази е памучна, но... В интерес на истината, аз харесвам памучните прежди. Тази я харесвам само заради ефекта на ламето. Който... Могат ли да се перат? Да. Перат си се, няма абсолютно никакъв проблем. Малко по-трудно изсъхват, но това не им пречи. Не е като една блузка да изсъхне, все пак е навито и водата се задържа повече, пък няма как да я изцедиш така, както примерно една дреха. Но си изсъхва, няма абсолютно никакъв проблем. И на финала на разговора ни да напомним още веднъж в неделя зад Народната библиотека. Да, в неделя. Да, мястото, зад Народната библиотека, след 3 часа, да, заповядайте. Ще може да се срещнете, освен с мен и с много други творци. А всъщност кой организира подобни арт събития? Ами в интерес... Помага ли общината? Ами в интерес на истината, различните арт-събития ги организират различни представители, които си имат сключени договори с общината. И ние всъщност се свързваме с тях чрез Фейсбук. Да, познаваме се и лично, но се свързваме чрез Фейсбук. Те си имат уговорка към общината за издаването на разрешителни и за ползването на площите. Ние така ви открихме. Да. Нашата продуцентка през социалната мрежа. Ето така стана малката прекрасна, е розичка. Красива. Да. Пожелавам успех. Наистина е много... Не са я видяли нашите зрители, тъй че нека да я взема да я покажа. Да, добре. Пожелавам успех на хубавото начинание и това, благодаря, с което се занимавате. Много, много приятно впечатление ми направи начинът, по който работите с усмивка. Правите нещо различно, така благодаря, че наистина пожелавам успех на вас и на вашето начинание. Благодаря. И до нови срещи! До нови срещи!